Здравейте хора, аз съм Ранка и днес ще разцъкваме малко Евро Трък Симулатор 2. Тук сме имали някаква работа, но не си спомням много. Ще я довършим. Така, слънчев ден днеска. Значи на 94 км сме, да. Това мисля, че беше до Лайпциг, ако не се лъжа. Да. Прекъснах тогава да снимам, имах ини проблеми. Както и да е. Сега мисля, смисъл, наскоро мислих да си взимам от тия новите модчета. В смисъл, мисля да си купа Скандинавия, понеже още не съм си я взел. Не знам, според мен е яко. Някакво и да я знам. Мисля, че е 8 евро, т.е. 16 лева. Не съм много сигурен. Да видим сега тук. Малко тъмно. Мисля, пусна фаровете или да знам. Не, така е добре. Ето и слънце майна. Да пече докато мойчи. Между другото това видео, да, след Коледа. Нямаше сняг тази година. Има още време, ама не знам. Не се вярва. Аз мисля, че в Лайпциг не съм бил. Не знам. Май до сега съм нямал път. Но така. Беше ме много яд след като играта влезна в Steam, защото преди това играех доста често и доста, в смисъл, много играех. Имах супер многото навъртяни километри и нивото ми беше по-високо от това, в което съм в момента. Имах повече пари, повече камиони, ама като влезна в Steam и някакси ми се изтриха всичките запазени или сейфани неща. Ако искате, даже мога да направя, мисля, че имам още свалена тази играта, която не е в Steam. И ако искате, може да ви покажа какво ми изписва. Не, то всъщност даже ми изтри профила. И аз си направих тогава нови. И отново ми ги изтри. Ще видим. Сега тая от Steam. Купих си кефа някаква играта. Насеме багер. Но то багер идва малко тежичък на Мерцедеса. Мисля, че 360 кони. Не знам. Няма да казвам нищо. Да не въизлъжа. На всеки случай. Не съм даже много сигурен. Може по-малко да е. Тук ще ви го покажа. Не знам. Опа, приятел, изпреварваш ли ме? Дай, извиняй, без да исках да засякох. Топа няма сега да ме изпревара. Случва съм да засичеш някой. Много често гледам напред какво става и тия отзад също ги забравям. Ама не трябва. Поставям тук някакви пичи.
Аз не знам какви пичове. Добре хора, това беше довършване на мисията. Да, Leipzig. Точно. Не съм ходил от този акаунт на сега. И така, пропускането, мисля да го пропуснем и да, това е. Довиждане.